Раз, два, три! Изруна! Освободи! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на ДОС. Преди да започнем, искам да ви уведомя, че във видеото ще се чувам само аз. Поради незнайна причина, аудиото на монстъра не се е записало. Така че, извинявам се за което. Също така, ако желаете още епизоди на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. След точно 5 дни качваме видеото по случай 10 годишнината от първото ми видео, така че навивайте си алармите за 10 април в 15:00 ще бъде премиерата. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Ето така. Купи ли си? Добре, скипваме тази част и започваме. Давай да си разделим парите, така че да можем да купим и това, и онова. Аз вече имам 75. Открих диаманти. Така да ги учета. Не може, забранено е. Трета стая, колко е чил. Запалчица. Абе защо са толкова празни стаите, бе? Ние да не сме купили чисто нов хотел. Да, да. Колко? Вау! Добре. Седма. Айде към 8. Човек, наистина няма нищо. Стотинчица. Още малко стотинчици. Няма и чудовища все още. Я! Виж го този грузник. Ох, мизерник. Ключ. Помислих, че има пари. Ече, изгони чудовищата. О, о, поза мене, поза мене. Yes! 115. Аре бе! Монстъре! Монстъре! Чао. Запалка. Ела да си я вземеш. О, милото. Ти дам ли близалка? Няма пари за тебе. И аз ги научих те с работи. Не! Ай! Изрут. Как ми ги взе? Не ми казвай, че умря. А, добре, жив си. Гледай как... Вау! Това не го видях. Стой малко, стой малко. Троп, троп. Пари! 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 Да, и при мене. Имаше хил, благодаря игра. И витамини си взех. Опаля, охо! Не, гледай го, какъв е мизерен! Много мразя така, като правиш. Право е вбесяващо. Браво. Монстъра ключаря. Пара, пара да има. 125. Аре. Как лутна толкова бързо бе животно. 19, 20, айде. А, няма що. Даже и пари няма. Една стотинка, да. Пет. Чакай, 21, 22. А, what? Нямаше нищо. Да, да. Много пусти стаи. 24 трябва да търсим. Да. Чакай бе, утвам! Какво отваряш? Да, да. Имаше 15 шкафа.
Тук даже вратата е разбита. Опа! Опаля! Май не го е. Няма нищо! И! Само едно чудовище до сега. Оп! А, очи! Толкова изи! Колко имаш? Моля! Аз съм на 150! Не, просто си твърде голям. Не, не пипай! Няма дим! Нямам думи. Да те изяде! Хамстер да те изяде! Колко пъти се ударих? Без коментар. Дясно! Пизи, пизи, ляво! Среден пръст за тебе! Дай, само от тебе чакам. Браво, монстре! 6 плюс по геометрия. Какво е това? Човек много празни стая ми дава. Де, и тая е празна. И тая е празна! What? Хал, а такова ръж. Аре, бепце, идвай. Чай да го видя и гледаш, умреш. Че ти на дясно, дясно, дясно. Аха. Реви сега. Не дей. Ще повърна. Кринч. Защо няма злато? Ето малко парички. Чакай, коя врата беше? Ай, за 30, тука сега ще трябва да атакуваме. Човек, коя врата беше? 47 май. Добре, чакай. Няма, няма, давай. Айде, идвай да се тръгваме. Да. 48 трябва да гоним. Ето я. Ами, ти си по-нисък и... Да, аз ти казах. Остави ми са парите, моля ти, защото трябва да се връщам, иначе. 245, още 5 стотинки, моля ти се, матко. Ето, добре, 270 имам. Задъра. Айде. Търсиме книжки. Добре, добре. Браво, бе, полезен тип. За твоя клип намери само една. С моя помощ. При мене няма, трябва да се кача горе. Аре, приятел. Добре, качвам се нагоре. Той да не би да минал там. А, вече минава от там, май. А, не, не минава. Да. Книги на промоция, книги. Ям. Веч, как го чух тука? Къде е таз, бе? Ай, брат, аз съм сляп, или? Аха. Чай, че той дойде пред мен, аз докато я намеря.
Ай, монстра, чакам кола. А, чакай, че ще ме бие. Стой. Ох, нещо ми светна на екрана, брат. Какъв проблем имаме? Трябва да ставаш. Ай, дави, диктувай. Да. Чакай. Мале, ще те прибия. На второто съм. Добре, и сега пак трябва да оцелявам, защото си много добър и трябваше да ги издиктуваш всичките на веднъж и не успях да запиша. Не знам кой не разбра по това да ми ги казваш бавно. Така, добре, последните две ми трябват. А, добре, ми ето, щях да запиша едно повече. Идвай. Това е най-лесния код, който съм имал някога. Ай, давай. Знаеш как беше кола? 6-1-1-1-1. Айде. Еми, аз ще взема кръста. Или? Добре. Знаеш какво? Фенер, нямам пари. Ако искаш, купи фенер. Айде. Нищо няма да му донейтваш, не е заслужил. Оле! Така, 54. Да, там вече е лесно. Нищо не виждам. 54. А! Ох! Давай, айде! А, мигна май! Стой! Псътна! Давай! 57. Неп! Аз имам витамини, които едва ли ще използвам, но да. За всеки случай, ако изобщо си оцеля бутоните да ги извадя. А, светлина! Най-после! Така, няма да влизаме в The Rooms. Изчакай. Чай да светне, да не го търсим. Че миналия път доста така тежко се измъчих и един епизод почивка, хора. Поне да минем до край Дорс. За втори път, защото сега има нов финал. А на тебе устата ти е отворена и половината ти зъби ги няма на героя. Май ти се нуждаеш от... Ти се нуждаеш от заболекар, не аз. Не е светнало още май. Аз нямам фенер. Демит. А! Мале, това е там го набелих, разбираш ли? Ето го! Свети! Насам. А, моля. Не, на тук трябва да е човек. О, пари! Намери ли го? А, моля? Да, това защото е в изба. Пияниците имате усет. Нищо не виждам. На къде? Запалка си намерих. Не знам как я пропусна. А, не е при нас май. Добре. Ох, айде. Чувам го изруда. Влизай! Ох, и напред ли е тъмно, бе? А, да. Чай, забравих. Тъй! Обаче няма да трябва. Добре, аз все пак ще лутна за фенер, надявам се. Ойч! Пич! Забравих, че се чува толкова тежко. Опа, захапахме тревата. 68-69, надаво сме. В принцип, да.
Айде! Аха! Не, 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 не! Няма да мреш! Ляво! Дясно! Дясно! Напред! Напред! Ай, джи-джи! Няма да мреш, нали? 77, 78, надолу сме. Надолу! Да, видях, не ми се взимаше просто. Не съм алчен. Така казал последният пират на този свят и умрял. Еми, доближаваме се до великият нов край. А, зеления, зеления, зеления! Влизай! Излез! Май стръгна. Не! То, знаеш ли, че не за... Знаеш ли, че не завива към мене? Идва! А, толкова ли си бавен? Тръгна си. Давай, насам. А. Нямам думи за тебе. Винаги си рискуваш живота за нищо. Да, видях. Крава. Да, видях. А, по-скоро глиган. А, 83. А... Бързо, бързо. Чакай, не влизай. Давай. Да, е, не че няма знаехме, ама... Аз ги следя. 74, тука ще трябва ключ да вземем. Моля, взе витамини, видях. Айде. Хух! Към гринхауса. Ах, още един. Ам, не. Мисля, че просто си мигна. Дават дефекти тия... Защо да се върна, като има гардероби тука? Няма, няма, тия просто си святкат, за да ни стресират. 87... Пази си фенера за накрая! И той подсказва! Давай насам! Мига! Мига! Идвай! Ами... Аз не знам какво правиш толкова време. А, то се за три! Сана, къде сме? Дебе, знаеш какво, то хваща ли сме го дупето? Стой, стой, стой! Сега трябва да чакам да се регенерираш. Чакай, чакай. Знаеш какво? Отвори. И стой до... Стой! Върни се! Май не мигна. Така, влизаш сега с фенера. И по фенера ти, ако мига... Чакай, гираме си в земята. Няма тръни. Добре. Да. Добре, тука може да изгасим. Ако фенера ти мига, значи има чудовище. Или ако имаш и... какво беше там? Кандило също помага. Свеж, аз пак кандило. А, не герей. Ето насам. Той то свети достатъчно. Напред, мигна ли? Чакай, стой до шкаф. Ми... Идва! Видя ли? Еми не знам, значи не работи. Давай. На шкафовете отпреде. Той е само един отпреде. А, два са. Така, чакай. Имавай.
ти си! Къде стигнахме? 96? Чакай! Брат! Спри да ми! Идва! Така! Свети, свети, защото не виждам! Добре, няма тръни! Идва! Влизай! Така, свети! Аре бе! 98, стой! Не, не, чакай! Май няма да има! И 99! Имай трън! Еми, тук има шкафове и се вижда. Айде! Между другото, само да ти кажа, на тебе ти отне 38 минути, нали? Някъде там. Еми, ние сме на 23-та минута и вече сме на финала. Е, да. Сега даже ще ми помогнеш и ще го минем още по-бързо. Чакай! Ох, добре. Някъде съдна тежко. То това не ни трябва сега, ела. По принцип шперца не ни трябва, ще включа, може си го намерим. Ти мизерик, добре, добре, давай, аде, аз ще дърпам. Ще дърпам. Раз, два, три! Изрода! Освободи! Задъра, бебце! Мале, как си за... Яс! Добре, спря го ни, спря го ни! Мале, аз обаче нямам фенери, колко ми е... Браво! Нищо не виждам, брат ми! Тука чуе, там има... Видях го! Мале, много е шумно! Къде? Аха! Пред мене? Пред моята стая? Връща се май! Е! Браво е, си по-полезен тука, отколкото другото! Така. Задъра. Монстър е мръдни. Идва! Чакай. Така. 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 Да. Тук е последното някъде. Човек, не го виждам. Защо музиката? Защо музиката трябва да е толкова силна? Монстър е тука на, наляво трябва да я ни. Виждам го. Ай, сега ще го взема, чакай. При мене ли идва? Да, при мене. Добре, взимам го и бягаме натам. Моля. Моля. What? А, ето го бе. Ох. Стой! Къде? А, опа! Той е точно риско да обаче, ще го изчакам! Тръгна си! Еми, добре, GG! Айде! Давай насам!
Влизаме тук, почвам да пиша кода. Айде, сега ще му гръмне от краката на изрода. А така, ключек, давай, давай! Как се хвърли? Почвам го. Така, едно, две, 10, 9, опа, 9, 6. Това ли беше? Добре, първото го направих от първия опит. Едно, три, 9, 2. Изи пизи. До сега всичко от първия път. 6. А! Последното ми е число, което трябва да научкам. А, чакай, не. Дара. Беше ми с въпросителни. 8, 6, 5, 4, 7. Моля. А, 1, 8, 7, 5. Брат. А, готово. Задъра. Айде аз. Мале. Джи-джи. Аха, опитвай се, няма да стане. 29 минути рън. Let's go. Сега си полягаме и ще си пием кафенце с монстъра. Уху! И сега нашия приятел пояснява. И ще откъртя сурсьова. Мама мия! Кечмания, брат! Разбиване! Джи-джи! Не мога да повярвам. Следващия път минаваме. The Rooms. Easy peasy! За втори път минаваме Doors, като следващото предизвикателство ще бъде да минем The Rooms. Което ще бъде наистина доста дълго и мъчително. Но ще го направя заради вас. Като разбира се, ако желаете да го гледате възможно най-скоро, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!